Може би вече сте ориентирани към татуирането и със сигурност не сте единствените. Татуировката се счита за вечно актуална модна тенденция. Ето за това много хора се решават да се превърнат в красиво произведение на изкуство, което в повечето случаи носи някакво скрито значение. А един звездите любви на татуировките са Риана, Ева Лонгория, Анджелина Джоли, Дейвид Бекъм и Меган Фокс. А сега нека видим откъде е тази мода. Думата татуировка произхожда от полинезийските думи та рисунка и туа душа дух. Най-старите татуировки са били наранявания или отраствания по кожата, които са сливани в причудливи рисунки. Така татуировката отличава своя собственик като храбър воин и добър ловец. Татуировките са били масова практика за коренното население на Нова Зеландия и Индонезия. В древна Япония пък, чрез татуировките, жените са показвали своето семейно положение. Най-голям принос за татуировките има капитан Джеймс Кук, който донася не само другата татуировка от Индонезия, но и Великия Томай, изцяло татуиран полинезиец. А сега, нека да обясня какво представлява татуировката. Татуировката е процес на въвеждане на чужда кожата пигмент, средния слой на кожата, наречен дерма. Видовете татуировки, предлагани на пазара, са аматьорска татуировка. При нея използваното пагрило може да бъде въглен, пепел или мастило, инжектирано с игла в дермата. Професионалните татуировки се правят от сертифицирани лица с специална машина, често наричана пистолет. Козметичните татуировки могат да се използват за поставянето на постоянен грим, като червил или очна линия, например. Медицинските татуировки служат за бърза реакция в спешни случаи. Ако първо сте решили да си нарисувате, но имате колебания, те не са неосновани, по пъти може да срещнете много пречки. Една от тях е различните реакции поради пигментът, който се съдържа в татуировката. Втория проблем, който можем да срещнем, това са опциозите заболявания. Ако иглата или инструментите, с които се прави татуировката, не е стерилна, ние можем да хванем хепатит Б, хепатит С, ХИВ или сифилис. Килоидите са белези, които се появяват. Те са по-големи от обикновеното, твърди и остават забирани. Ако твърдо сте решили да нарисувате душата си, чрез татуировката и чрез татуировката да я покажете, и слушайте съвети за безопасност, които ще ви дам. Първо, направете го, но само студио, специализирано и отговарящо на санитарните изисквания за процедурата. Уверете се, че иглата и инструментите, които се използват, са напълно стерилни, а човекът, който прави татуировката, носи ръкавици. Не пийте алкохол и не използвайте наркотици нощта преди да си направите татуировката. Не се татуирайте, ако сте неразположени или болни. Сега нека видим символите на едни от най-известните татуировки. Русалката е често срещана татуировка по ръцете на старите моряци. Тя е зачертайственост и красота. Вярва се, че в морето татуираните пазят хората. Розата е символ на богинята на красотата и също така е символ на слънцето. Череп. Независимо какво излъчва череп от вас, след като видите възхищение, гнуса, той видите само на успех и щастие. Кръстът символизира сливането на дух и материя и е символ на безсмъртието. Животните също имат своето скрито значение. Орел е символ на стремения дух. Птицата Феникс – символ на безсмъртието, новото начало и вечното прераждане. Смята се за символ на мъжа. Змията е символ на познание и мъдрост, но също така се счита и за символ на злото. Скорпионът е плодовитостта на изцелителната сила. Според вас, колко са трайни татуировките? При всичка татуировка се използва туш с различен цвят, който попадна в кожата, вече не се премахва и не се елиминира, т.е. остава завинаги. Има три начина, с които да премахнат татуировката. Първият е дермабразия, отстраняване на епидермиса. Вторият е ексизия, операция, при която татуировката се изрязва напълно, а кожата се зашива. И най-модерният момент и най-ефикасният начин, открит в първото момента, това е лазерната терапия. Надявам се с тази информация да съм ви помогнал да изберете първо да или не за татуировките. Благодаря ви за вниманието.